Сега при нас ще извикам Валентина Стоянова, за която също съм подготвила специална Валентинка. Знаете, че с нея сме приятелки още от създаването на издателството. С нея тръгнахме заедно по общия си път като писатели, а аз като издател също така. Заповядай, Валя! Сега ще го прочета. Подаряваме ти участие в сборник и цялата си обич. Честит Свети Валентин! Благодаря. Поздравя всички с празника. Това не е единството с всички празници, плюс това днес продължават да поздравяват и за името ми, като имен ден, въпреки че Света Валентина е на 10 февруари. Но възприемаме и 14 като имен ден и го празнуваме по някакъв начин. За мен, какво да кажа, всички, които не знаят, аз съм много нови хора, които не ме познават. Аз съм Валентина Стоянова Лида Вали. Първата ми книга, роман, даже той е тук, се нарича Нейният истински животмен. В него главната героиня Виктория преминава през всички най-тежки неща в живота и въпреки това успява да се справи. И целта на книгата е точно това, да знаят хората, че при най-тежките случаи има начин да тръгнеш напред, да не се предаваш и да продължиш. Не напразно на книгата отпред е сложена на корицата Феникса. Това е птицата, която винаги се възражда от пепелта. Докато пишех романа, започнаха да се появяват и разкази, които аз събрах и издадох с издателство и Нино. Ето това са. Тук трябва да кажа, че има още един съавтор, който се нарича Мориц и е котарак. Негови разкази са вътре 8. Той също е засегнал от неговата гледна точка наши социални проблеми в живота. И двете книги имат четене на диск, записани в Съюза на светите в България. И за това са стигнали и се радвам, че ги слушат всички незрящи хора в България. Тук имаме даже и представител от Съюза на слепите в България, Ирина Захариева, която завежда фототеката и трябва да ви кажа, че тия хора толкова четат с ушите, нали? Има над 4000 заглавия, което просто ние хората незрящите не знаем какво се случва, но аз съм вече сред тях и знам какво е. Сега в този сборник аз участвам на Инино с един разказ. Те всъщност са два, но един е под псевдоним. С този разказ аз искам да покажа, но няма да ви го разказвам. Там става дума за един художник, който се връща след дълго бездействие, нямало вдъхновение и се връща в едно старо ателие. Вижда една започната картина на един стар статив и той започва полека-лека да рисува. Появява се много красив женски образ, но какво ще стане по-натам, няма да ви кажа, защото няма да ви е интересно. Да му после да го пожелая, да сме живи, да сме здрави и да се събираме само за такива хубави поводи. Благодаря. И вдъхновение.